Здравейте на всички. Тъкмо се прибирам. При малко се прибрах от на много приятно семейство, тук в София, адвентисти. Това ми е трето посещение при тях и искам в този клип да обобщя моите заключения по тази тема, която днес си бяхме избрали с тях. Тя е състоянието на починалите души и да го обобщя малко по-коректно от тяхна гледна точка състоянието на починалите хора. И в общи линии свети или не свети, християни или не вярващи. Разбира се, тези от вас, които не знаят, адвентисткото учение твърди, че човека е едно същество, което е неразделно по своята същност, доколкото чух и днес от това момче. Това същество, човешко същество, което умре, то заспива до деня, в който бъде възкресено при второто пришествие. Това не трябва да ви очудва. Исторически погледнато и Стражева кула, Светите на Йехова и адвентното движение простичат едни същи корени в 19 век и споделят много от тези лъжеучения, много от тези погрешни вярвания. И това е едно от тези неща, които двете лъжеучения си приличат. Отхвърлят това, че душата е съзнание след смъртта на тялото. И тук искам да покажа някои стихове и да споделя някои неща, които бяха казани днеска. Той е разговор 2 часа и половина с него особено, а след това и с съпругата му. Значи на практика ще започна с някои стихове, които показват първо каква е човешката същност, какво сме ние като Божие създание и след това ще премина на темата на смъртта. Значи, ако започнем с човека, виждаме много ясно, че човека е дух, душа и тело в Първо Псалмци, 5 глава, 23 стих. Сам Бог намеря да ви засвети напълно и да нося запазят непокътнати духа, душата и тялото без порок, до пришествието на нашия Господ Исус Христос. Значи виждаме да се запазят непокътнати духът, душата и тялото ви без порок. Значи, моят опонент имаше известни проблеми с този стих. Не за очудване. И разбира се, както става в тези спорове, когато човек види нещо, което не му харесва, той го игнорира, обяснява го по някакви такива бързи, на момента начини. Аз въобще не бях доволен от неговото обяснение. И той на практика, когато го поставих лице в лице с този стих, няколко пъти му задах един същ въпрос. Той не можа да го приеме. Заради собственото му вярване, а от Словото. Някои от тях ще кажат, и те твърдят това нещо, че духът и в Битие 1.1, нали се казва, в Битие 1 глава се казва, че Бог дъхна диханието си. Но има разлика между дихание и дух, примерно. Например, в Исаия 42 глава 5 стих казва така. Така казва Бог Господ, който е направил небето и го разпрострял, който е разклал земята с произведенията и който дава дишане на людите, които са на нея, и дух на тия, които ходят по нея. Значи, забележете, дава дишане на людите и дух на тия, които са по нея. Две различни неща. Диханието и духа. След това преминах към това да му обясня някои примери. Не претендирам, че съм изчерпателен по темата въобще. За това какво всъщност е душата и какви свойства, да ги наречем, характеристики има и душата и духът. И някои от стиховете, които му предложи, бяха първо, Марк 14 глава, 34 стих. И казва им, душата ми е прескръбна до смърт. Постойте тук и бдете. Това го казва Исус. Значи има душа. Лука 2.35. Да. И на сама тебе меч ще пронижа душата ти, да се открият помислите на много сърца. Тук се говори на Мария. Меч ще пронижи душата ти. Значи ето отново душа. Но човешкият дух, Йоан 3.6, Исус казва Никодим, роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Човешкият дух има интелигентност. 1 Коринтияни 2 глава 11 стих. Защото кой човек знае, що е имал човека, освен духът на човека, който е в него. Така и никой не знае, що е имал Бога, освен Божия дух. Значи забележете, кой знае, кой човек знае, що е имал човека, освен духът на човека. Значи духът знае какво има в него. Човешкият дух също има емоции. Йоан 11.33.
Исус, като я видя, че плаче, и иудеите, които продължаваха, че плачат, разтъжи се в духа си и се смути. Разтъжи се в духа си. Значи, това бяха само някои стихове, които му предложих. Той имаше доста проблеми с това, че къде е личността, в духа ли, в душата ли. Тук виждаме, че човешкият дух има интелигентност, че духът му се наскърби, се разтъжи. И сега се спомням, как казва Словото друго място, да не наскърбяваме Божия дух, с който сме запечатани. Значи, ако не говорим за човешкия дух в момента, говорим за Божия дух, и се може да бъде наскърбен. Не е чудно, че ние като човешки същества, създадени по Божие подобие и образ, можем да бъдем наскърбени в духа си. Така че, малка извадка от всичко, което казва Словото за духа, за душата. И сещаме се стиха, Словото, което казва, че Божието Слово е живо, дятелно постро, двостър меч, способно да раздели духа и душата, ставите и костите. Значи духа и душата да ги разделя. Те са разделени. Отделни неща са, различни неща са духа и душата. Но те твърдят, че човек е един, и понеже твърдят това, те няма как да избягат от собствения си капан. И след това твърдят, че човек като умре, нищо не става с него, той няма съзнание, защото умира. Аз не твърдя, че няма стихове, които и той има пред много стихове и в Еклесиаст 9.5, че душите не знаят какво се случва. Ще хвали ли някой от преизподната, казва на друго място. Аз искам да се спра само тези стихове, които показват, че човек има съзнание след смъртта. Вижте в Лука 8 глава, 54 стих, 55. Но той го хвана за ръката и извика: момиче, стани. И върна се духът му, и то на часа стана. И той заповяда да му дадат нещо да еде. Значи духа се връща в тялото. И това момче не можа да го приеме. Доста мисли върху това нещо. И върна се духът му, и то на часа стана. Яков 2.26 казва: защото както тялото отделено от духа е мъртво, така и вярата отделена от дела е мъртва. Значи тялото отделено от духа е мъртво. Аз не спомням, като бях във втори клас в училище, или трети клас, учителката по биология ми попита, всъщност ми каза, че още не се знае. Няма казвам преди колко години е било, но тя ни каза, че не се знае защо човек остарява и защо умира. Тук е ясно казано. Тялото, отделено от духа, е мъртво. Ясно е защо умира човек. И сега, следващия пасаж доказва, че християнина отива при Господ, като умре. Филипяни 1.21-24 казва апостол Павел: защото за мен е да живее Христос, а да умра придобивка. Но ако живее в тялото, това значи плод от делото ми. И така, що да избера, не зная. Но съм натясно между двете, понеже имам желание да отида и да бъда с Христа, защото това би било много по-добре, но да остана в тялото е по-нужно за вас. И аз му обясних, че това е нетърпението, което Павел имаше, искаше да отиде при Господ, да не бъде в тялото, но да бъде в тялото беше повече плод и труд за него и полезно за неговите духовни деца. Но да умре, да отиде при Господа беше много по-примамливо за него. Но той на практика ми унищожи моя аргумент. И аз му го признах и казах, не понеже е на истината, не понеже ми каза истина, а понеже е направена спекулация, много хитра. И той ми каза: аз вярвам, че когато човек умре, дали ще чака 1 година пришествието на Христос или ще чака 5000 години, за него с един момент. Затова това не е пречило на Павел да желая да умре, за да бъде при Господа. Аз му казах, въпреки това няма смисъл Павел да иска тогава. Но той каза: не, това са допълнителни години живот. Той иска да стигне този момент да умре, след това 1 секунда, събужда се след 5000 години или след 2000 години и ето Христос идва и той е в тяло възкресен. И аз му казах: добре, хубаво, да кажем, че така, макар че това го няма никъде в Словото. Той не може да ми покаже нищо в Словото, което обяснява това нещо. Напротив, аз му показвам стих, които оборват това. Но до това споменавам го, за да ви покажа какво желание има в тези хора да си докажат тяхната теология. Нещо невероятно.
И аз преминах към следващия пасаж. 2 Коринтияни 5, 6-8. И тъй, понеже винаги се дързостяваме, като знаем, че докато сме у дома в тялото, ние сме отстранени от Господа. Защото с вярване ходим на извиждане, но имаме дразновение и предпочитаме по-скоро да се отделим от тялото си и да се преселим при Господа. Няма нищо по-ясно. Забележете, че докато сме у дома в тялото, ние сме отстранени от Господа. И какъв е контрастът, какъв е антипода на това нещо? По-скоро да се отделим от тялото си и да се преселим при Господа. Това беше труден пасаж за него. Доста труден пасаж. Разбира се, минах на следващия един от много очевидните пасажи, които той също игнорира. Лука 23:43. А Исус му рече, това е на разбойника на кръста, а Исус му рече, истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Няма да повярвате какъв е контраргумента, че запетайката не е на правилното място. Не трябва да бъде отляво на днес, а отдясно. Тоест трябва да звучи, а Исус му рече, истина ти казвам днес, запетайка, ще бъдеш с мен в рая. И той ми каза, че в гръцкия оригинал няма запетайки. Това трябва да се провери. Но вижте за какво става въпрос. Истина ти казвам, запетайка, днес ще бъдеш с мен в рая. И истина ти казвам, днес, запетайка, ще бъдеш с мен в рая. Казах му, че може да си играе с запетайките колкото си иска, това е неговата душа, не е моята. И не неговото семейство. Първо Солунце 5:10. Който умря за нас, тъй, защото било, че сме живи или че сме починали да живеем заедно с Него. Забележете. Дали, че сме живи, живеем с Него, или че сме починали, живеем заедно с Него. Тук Бог ми даде още един пасаж, който не бях приготвил тогава. И втори за Авраам, което Исус нарече, каза на садокеите, че Бог не е Бог на мъртвите, на живите. За Него всички са живи. Не заспали, живи. Не го прея. Но тук ми даде един друг пасаж Господ. Преображението на планината. И много интересно разклонение от нашия основен път, главния ни път се разклонихме в тая посока. Примерно в Матея 17 глава казва така. И след 6 дни Исус взема Петра, Якова и брата му Йоана, прощавайте, и ги завежда на висока планина насаме. И преобрази се пред тях, детето му светне като слънцето, а дрехите му станаха бели като светлината. И ето явиха им се Моисей и Илия, които се разговаряха с него. Значи явиха им се Моисей и Илия. Значи Илия. Илия много бяха грабнати на небето. Което е друг проблем за тях, понеже за тях всички останали са на земята, няма душа на небето, всичко е в земята, всичко спи и чака второто пришествие, чака съда и всичко останало. Но има двама, които Словото казва, че бяха взети на небето. Невероятно, нали? Невероятно. И какво казва той? Че Моисей също е възкресен. В тяло. И че това явление на планината, деня на преображението, всъщност Моисей е в тяло. Защото за тях е много важно да има само един начин човек да бъде на небето и това е в тяло, т.е. възкресен. Защото те не вярват, че душата може да не спи, да е будна и да бъде на небето. И аз му казах, това е видение, той почна да спори. Отворихме Словото и виждаме 9 стих какво казва. И като слизаха от планината, Исус им заръча, като каза, никому не съобщавайте за това видение, докле човешкия син е възкръсне от мъртвите. И в 3 стих казва, и ето явиха им се. Значи, Исус казва, това е видение. Не е в тялото. Но Моисей беше жив и не беше в тялото. Труден проблем за тях. Той не си го признава, разбира се, но аз благодаря на Господа, доста търпение ми даде днес. Откровение 6, 9 до 10, още малко имаме и свършвам с Словото. И когато отвори петия печат, видях под олтара душите на ония, които са били заклани за Божието Слово, което опазиха. И те викаха с висок глас, казвайки, до кога, Господарю, свети и истинни? Не ще съдиш и въздадеш на живеещите по земята за нашата кръв. Забележете. Душите на ония, които са били
заклани за Божието Слово, което опазиха, и те викаха с висок глас под ултара, бяха казвайки: до кога, Господарю свети? Те говореха с Бог. Те се молеха на Бог. И тук започна един дълъг спор, какъв е този ултар, защо са под ултара, значи те не са при Бога, ултара е пред Бога, нали? Но няма да се впускам в тези неща. Той се опита да го омаловажи това нещо, ясно е. Има подобен пасаж за същите души в Откровение 20 глава, 4 стих и други души, които също на небето, и те това не могат да го спорят. И една от любимите истории, не притча, защото казва Исус, имаше един бедняк на име Лазар. Вижте в Лука 16 глава 19 от 31 стих, ще не само до 23 стих. Имаше някой си богаташ, който се обличаше в морло и весон и всеки ден се веселеше бляскаво. Имаше един сиромах на име Лазар, покрит с трупи, който туреха да лежи под портата му, като желаеше да се нахрани отпадналото трапезите на богаташа. И кучета дохождаха да лижаха раните му. Умря сиромахът. И ангелите го занесоха в Аврамовото лоно. Умря и богаташа. Как го занесоха в Аврамовото лоно? В тялото ли? Не. Умря и богаташа и бе погребан. Ето тялото къде отива. И в пъкъла, като беше на мъки и подигна очи, видял далече Аврама и Лазар в неговите обятия. Умря и богаташа бе погребан, и в пъкъла, като беше на мъки и подигна очи, видял далече Аврама и Лазара в неговите обятия. Значи, виждаме една история, в която богаташ умира и отива в ада, а той е на мъки. Те отричат също така, че ада е вечен. Отричат, т.е. всички души, които са погинали, ще бъдат унищожени. Отричат, че има вечно мъчение. И ние говорихме доста за това, понеже тая тема засегаме, но няма да я покрием сега в това видео. И свършвайки до тук по тая тема, просто това, което мога да кажа е, че е много трудно съдят тези хора в каквото да било. Много е трудно. Те не приемат тези стихове по никакъв начин. Цитира стихове от Стария Завет, особено едно, Еклесиаст. И аз му обясних, не можем да сложим на едно ниво откровението от Стария Завет с Новия. Защото Стария Завет не е грешен, по никакъв начин няма там лъжи, но просто в предишните времена, казва се в Римляни, Бог ни говори чрез своите слуги пророците, но в днешна той ни говори чрез своя син и чрез духа си. И това писание, като е в Новия Завет, ни дава една по-добра светлина за някои неща, които не сме знаели преди в Стария Завет. И когато виждам го това като обща черта на всички тези култове, с които говоря, и на светилите на Йехова, и на адвентистите, мога да ги нарека съвсем спокойно не християни вече, виждам тая склонност, тая практика да се ходи в Стария Завет, да се намери по-малка светлина. Да се докаже една доктрина, която в Новия Завет е много по-ясно открита, много по-ясно обяснена. Исус, като каза тази история за Лазар и за богаташа, той лъжеше ли? Какво каза? Събуди се богаташа, тялото му отиде в гроба, но той се събуди в пъкъла. От това просто по-ясно няма на къде. Затова аз му казах и днес на това момче, че първият път, като отидох от тях, не знаех дали са спасени или не знаех какви са и що са. Но те имат толкова лъжи доктрини, толкова неща, които са просто граничат с богохулство дори. Всичко това идва не от Библията. Всичко това идва от тези допълнителни книги на Елена Вайт. И те не го виждат това нещо. Не го виждат. Само да спомена, доктрина като, че всички грехове на целия свят са възложени върху Сатана. Когато Словото ясно казва, че Христос понесе в тялото си нашите грехове. И да кажеш ти, че всички тези грехове са били сложени върху дявола, е нещо невероятно. И да се наричаш християнин след това. За мен това е недопустимо. И аз му казах, ти си езичник. Бягай от тази църква, спаси семейството си и душата си. Надявам се ще направя едно видео само с тяхните доктрини, като едно кратко обобщение на тяхните доктрини,
в скоро бъдеще. Но и пак казвам, не съм покрил въобще темата за Ада, ние много така набързо я покрихме. Факта е следния. Адвентистката църква в нейното учение е една антихристка доктрина. За мен тези хора не познават Бога. Много ясно, като питаш един адвентист, ако Бог ти отнеме дъха след една секунда, къде отиваш? Много хубав въпрос. Препоръчвам го на всички вас, когато говорите с такива привидни християни. Питайте ги този въпрос. Защото, когато питаш един вярваш, спасен ли си, той може да почне да ти казва, аз мога да отпадна от вярата. Да, окей, това е вярно. Някои християни не го вярват, но аз го вярвам. Но като го питаш, ако след една секунда Бог ти отнеме дъха, ти къде отиваш? И той казва, надявам се, че съм спасен. Както един мюсюлманин, както един яховист. А какво пише апостол Йоан? Нека да ви го прочита. Просто за това трябва да знаем Словото, защото те неща стават много, много силно и ясно видими. Първо Йоаново 5.13 казва така: това писах на вас, които вярвате в името на Божия Син, за да знаете, че имате вечен живот и да вярвате в името на Божия Син. Вижте какво казва Евреи. Римляни. 8 глава. 16 стих. Така самият дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии чеда. Адвентисткото учение, но лъжеучение, не е християнство. Допълнение това, което до тук споменах, те се опитат да спазват 4-та заповед от 10 Божи заповеди, Стария завет. Твърдейки, че те не се спасяват чрез тях. И аз попитах, защо тогава я спазвате? Ако вие вярвате, че спасението е по благодат чрез вяра, защо трябва да се говори за това нещо? Или аз съм спасен само чрез вяра, или съм спасен чрез вяра и дела и така нататък. Им казах, че ти Галатяни, 2 глава, да видиш какъв е голям риск за тебе, който се опиташ да спазва закона, ти си отпаднал от Божията благодат, затова не може да ми кажеш, че имаш спасение днес. Като Божия дух не е свидетелства заедно с твоя дух, че ти си Божия чадо. Ако ти имаш това свидетелство вътре в себе си, ти ще вдигнеш ръка и кажеш: да, братко, слава на Бога. Бог ми показа на този ден, аз получих това потвърждение, че аз съм опростен, че аз съм спасен, чрез благодат, вяра, за да не се похвали никой. Не, няма ги те неща. Те не ядат свинско, не пият кафета, неща, за които просто не ползват. Словото ви казва много ясно. Слаби във вярата еде само зеленчук, се казва в Римляни. Но те не го виждат, те го извъртат. Имало един период на усъвременяване на Адвентистката църква през 80-те години започна, доколкото знам в началото. И те са започнали да говорят за благодат, започнали да вярват тази благодат, но не са отритнали цялото нещо. И няма как да стане. Това е една организация, която наследила тези лъже, доктрини от времето на Елена Вайт още. Няма как да бъде изчистено цялото нещо, ако Бог направи някой чудо. Докато има там хора, които се опитат да спасяват чрез закона, как няма да има противоборство? И това учение за спасение чрез благодата не е настъпило напълно в тях, защото те спазват и съботата и не ядат неща, които Исус каза, Господа тяхния, който те изповядват. Каза, че те не ги оскверняват. Те влизат вътре, стомаха и навън. А това, което излиза от нашите сърца, чрез устата, това ни осквернява. И чрез нашите помисли. За блудства, за убийства, за кражби, за пожелания. Това ни осквернява, не това, което едеме. Допълнителни доктрини, които са изследователски съд, че Христос бил влязъл в света си изчак през 1844 година, че от 181 години той преглежда още досиетата, делата на починалите вярващи, една лудост. Той, който даде цялата вселена за 6 дена. Всичко това защо? Защото те са преживели голямото разочарование през тази година, 844 година, и се няма ли как да обяснят това, че Христос не е дошъл. Човека, който им е изчислил тази година, след това
се покаява това нещо, казва сгреших, Уилям Милър, но те не. Те продължават напред. Една доктрина, която не може да бъде доказана. Христос седна отдясно на Отца и от тогава Той седи там и чака неговите врагове да бъдат подложени под неговото подножие. Това е. Яд ме е за тези хора. Седи срещу мен и ми казва, аз го питам, защо искаш да се виждаме, да ме обърнеш ли? Да. Ти не си спасен, ми казва. Аз искам, съжалявам, аз съм си спасен, ти не си спасен. Това е. Не може да гледаме Стария Завет за откровения, които Бог не е излял тогава напълно. И да казваме, човешката душа спи. Когато Исус ни каза, че тя не спи. Не трябва да бъркаме нашето отиване при Господа, когато умираме, като вярващи, от възкресението. Той ми каза този пасаж, че Исус им каза, че ще отиде и ще ни приготви място на учениците и тогава ще дойде и ще ги вземе да бъдат пред Него. И ето това е доказателство, че те не са пред Него до тогава. Какво означава да ги вземе? Това може да ги вземе чрез смъртта. Оставам ви до тук с тая тема. Не иска да го правя дълго, но пак не стигна времето. За тези от вас, които са адвентисти, съветвам да четете Галатяни 2 глава и цялото Галатяни всъщност. Да четете тези пасажи, които вече изброих. Да се освободите от лъжеучението на Елена Вайт и да гледате Словото. И то ще ви направи свободно, понеже Исус каза, ще познаете истината, тя ще ви направи свободно. Тя ще ви освободи. Нека Бог да ви благославя, всички вас.